първо. Добре направи. Не много добре, ма. Да не покинете дитинците, да го не те са малки децата, бабушка. На скрите, си башка пък е на годинка и половина. Ой, на половина това трябва. Сега си веднъж баба да се подвине. Не, добре, айде. Виж, там има други люлки. Там. Виж там, има по-хубави люлки там. Не. Виждаш ли? Различен се, защото ето няма такава. Виж. Какво? Има още, да. Мовчи. Да, мовчи. По мощито? По мощито. Айде. Добре, бабо. Първи си по мощито и после ще върнеш. Не мога. Да. Не мога да се върня. Тук няма да идваш, защото можеш да паднеш. Айде, връщай се. Антонетке. А сам би се. Ти,